Здравейте, хора! Какво става? Чакайте да включа светкавенството. Откъде се включва, бе? Тя каза мекти да бъдем. Ето. И хора, аз съм Нидълс. Здравейте, хора, аз съм Шаков удар и той иска да мисля да ще излезе. Заболява Денис. Значи хора, това миналия път на моят телефон ми крашна. Този път на моята Така, днеска сме се напили на куче. Имаме! Значи хора, сега аз съм Нидълс. Абонирайте се за една от двамата. И скоро очаквайте чалендж как ще ядем 3 дюнера. 3 дюнера, да. Ядеме 3 дюнера. Ако има да ги взям? И ще плескаме на курни. О, what the fuck? Това го... Чакай. Как е станало? Сериозно педал. What the fuck, аз не... Дени! Това е от водата, бе. Някой го хвърля, я чакай. Как се чувства да ги спра? Как се удари? Тук хора. Той каза майка ти, няма да падна този път. Хареде. Ето върви ли? Ама я ще върви. Той каза майка ти да. Ама просто ще направя така. Просто го хвърли. Ето така ще го издърпам. И ще направя така. Хвърляй! Скоро! Абе, чакай! Той се опитва да... Той май се опитва да запуши канала, да стане на... Той се опитва да... Ала, сега е от тази страна, виждаш ли? Чакай, че ама някой... От другата страна да не се... Да, наистина, брат! Той се опитва да запуши ръката! Той се опитва да запуша Чакайте, каналите. хора. Ама, брат, наистина! Наверно. Кой няма ти го спусна? Сигурно се, бе. Ето, това е мистериозният, който го нарисува. Чакай. Има нещо. Това червено ли? Къде, бе? Преди не нямаше червено. Чакай! Какво е това? Аз знам какво е. Какво? От там в Търговския има такова. Спрей, такива спрейове за пранк, за парти такова. Някой го е напръскал. Мистериозно може да си е Брат, напръскал. той е. Който е? Пишката ми. Не бе, аз съм аутист. Хора, сега, значи... тук гледаме. Чакай, има тук запушено ли? Не, да е запушено. Чакай, бе. И тук... Не, и тук се опитва. Да, и тук се опитва. Има някаква тъпка вътре. Но този път може да изкоча там. Верно. Но няма смисъл, защото има си. Ще се запуши ръката да стане наводнение. Ама ще стане трудно, трябва да... Но, брат, просто емо. Е, тази пръчка. Как падна? Падна и си удари главата. И това ли, бе? Топа, това е боди. Как го удари? Той се удари главата. Ами, не знам дали да ходим. Хора, ние, да, казахме, като имате 3000 гледания. Чухте ли? Ходим в гората за половинка. Ако го направите, да моля. Сега няма ходим там, защото не го направихте, хора. В смисъл, не е Айде да ходим там при крабите. в смисъл, нали не е за сърдане. Чакай. Емо сега ще използвам моят телефон, за да светка с него. Чакайте. Аз ще малко ще на пауза видео. Колко ли е това? Значи хора, какво става? Пак сме тук. Ходим там при крабите, бе. Абе, не бе, това се строеше, но... Гледайте, какво правят? Аз не знам какво правят даже.
Да, не. Има... Да, трябва да се връщаме. Да, по-добре. Има някой приятел ми се кара, то може да видим клипа. Да, фок! Някой викаше. Нека викаш. What the fuck? Това е. Но бе, не е човека. Добре. Там в гората. Знам. Но здравето. Какво ще? Чакай. Хора! Ако хванах на Виро, кажете, баси огромното нещо имаше там. Видя ли го? Между другото, ние като ходехме там и се загледах тук и мина някаква огромна фигура, която светеше. Това е някакво такова. Как с какво се нервиш? Не знам, пресветкаше. Ето така, например. Така, например. Чакай. Така пресветкаше. Абе, Сериозно. не, той е... Брата му, колко голяма фигура? Колкото лампата или? Абе, колкото дърветата там. То не е значи може да си променя... Големината. Да, Да. той може. Какво дървета? Бате, има 3000 неща, то се е роден дух с 5000 сини. Не, по-скоро, брат, той просто умря. Точно, той е умрял, И станал супер силен. станал супер Супер зъл. силен, с много наблъскани способности. Дух. What the fuck? Не всъщност, че някой пипа е там отгоре. Чу ли нещо? Между другото бях чул май нещо. Какво чу? Не съм сигурен. 2024. Какво пише? Чакай. Съхранялно почистване, основно почистване на апартаменти. О, брат, не се занимава с това. Тук пише 2020. Брата му, върна ли имаше нещо толкова голямо, колкото дървета? Да, бе. Тук пише 2024, там пише Гери, Валева, Енкур. Ама чакай, Не, бе. Ама колкото това дърво ли поне? Не, колкото леди там. Значи не толкова високо. Абе, нека е колко лампата почти. Да, бе, точно. Може би лампата май по-дълга малко? Май да. Или... Той е гигант. Не, дърветата са по... Видях, че са дърветата са по-големи от лампите. Чакате... Може да си променя. Променя големината и... А ние не знаехме отпреди. Преди хора, как казахме, че мислиме, че около 180 см, че ако му набиви рук, ще му стане нещо. Сега разбра, вижте какво. се разбрахме, че Всичко. е невъзможно да побеждаване. Нищо не мога да го спре в тъмното. Колкото ми иска. Бъде чух нещо наистина. Чух нещо. Чакай бе, ама се ли съм ще? Ако ни вика? Стане. Може или ще ни изпрати, или ще ни убие. Ние ще бягаме. Да. Ай, светлината! Да, светлината. Към него точно. Той е. Така че светлината хора ни пази. Не се притесняйте толкова. Така, бата, виж. Така. Отзад да не дойде. Хора, сега не знам. Брата мен! What the fuck? Майко, мале, това са хора, бе. Аз съм аутист. Абе. Чакай, това лице ли? Чакай, ми да. Това лице там. То се мърда. То се мърда да фук. Сега да погледнем така. Не безпокойно се. То се мърда обаче. Мале, То се мърда. чули? То се мърда. Какво е това? Чу някакъв звук от... Там, от гората. Да, точно. Буквално
Да, емо половин час. Това черното и това черното, бате, там седно има като дрехи, бате, не знам. И това е сянката на тези. Чакай, май се мръдна. Се мърда, бате. Че да това? Да, между другото. Чакай. Сигурно ще е там. Що там? Има някой там? Да, сигурно ще съм. Кой? Сигурно. Ама как бе? Кажи какво виждаш? Аз. Вижте как просто там нещо мърда. И аз знам, че това. Видях. Видя ли как мърда, да? Дай хора и... Чуваш ли такова? Чуваш ли това? Добре. Това са... Какво правя там, между другото? Не знам. Ето, видях там в сянката някаква голяма фигура. Не такова. Чакай. Вижте колко. Да. Нещо мина, начин. Нещо мина. Точно нещо мина. Нещо мина. Чакай, ние като се обърнахме така и видях това, ти май гледаше натам. Не, гледаше малко май натам и видях сянката. Закача, че ми става студено. Сетна нещо. Чакай, май някой ми следва. Чакай, Емо, ти после пак ли ще снимаш? В смисъл, преди като го качиш това в YouTube, да го стриеш, защото ти хаби памет. Добре. Ти хаби. Я чакай, крашва ли сега? А, не. Значи. Ще да поиска да крашна сега. Ей, дай ми се обичам. Чакай, брат. Май нещо ми бие. Майко! Майко! Аз видях нещо, което се приближава там. Какво видя? Ето така, и видях нещо как така бата се примишва, преди да ме избуташ. Мисля, какво? Покажи. Покажи се, но ти си тук. Аз се едно съм. Видях нещо, което прави така. Такова, така се приближава бата. Аз няма хода там. Не. Значи аз ако отида там, най-вероятно ще умра. И това не ходят там. Защото знам, че там е мистериозния през нощта. Ако сега онова там? Мале, емо. What? Какво? Човек бе. Аз мислих, че не бе, брат, той няма как толкова бързо се телепортира. Точно. Те простира... What the fuck? Защо винаги като съм тук, бате, хем ми е студено, хем ми съм настръхна. Аз не бих се приближавал, защото той е там. Добре, това знам, че вече е дрека. Това там е дрека. Добре. Тези там не знам дали са дрека или нещо. Аз знам, че това е там. О, шит! Нещо беше за дървото. Маля, какво имаш? Бате нещо е така от дървото, така се показа. Някакво такова. Ама дълго ли беше този път? Беше този път, колкото оградата, нали? Точно да. Ами? Да
видяхам нищо. Видях се някаква сянка като мен. Каква сянка? Чакай. Къде бе? Попро той е за дървото. Той е за дървото някъде. Майко, каква си? Каква сянка? На левовото. Имаше сянка, имаш сянка. Дълга. Знам, ти имаш сянка. Страх бе. И мен, дай. ФНР нали помага бе? Знам, ама... Не, ама... Не знам колко ще Не, бе, пак помагат, брат. Ако, помагат, да. виж, пред сега някой... И пак сълзи пак, бе. Ето така ще го си. Ама ако е силен... Силен бъч. Ако е силен, мисля, че ще направя това. Според мен. Нищо виждам. И после като е така бягаме... Е така ще бъде. Ако сега го хвърлим камък, аз се приближавам. Ти видях го как отива към тях. Видя ли? Да, видях го това. Не бе, тази... Добре, аз го видях това. Сянка! Да, как идва към тях, бате? Те не го видяха. Мале, страх ме да не... Хвърля прът. Страх ме да не ще нещо с тях. А този прескача. Ще отидем при тях да видим кои са. Не. Скачаха в бредата. Скачаха в бредата. Ама емо, те имат фенер, Значи може да се предпазва. Може да се предпази. Но те влязаха в гората. Там е опасно. Какво става, бе? Абе, като че ли нещо спряха да светят. Спряха да светят там. Да викнем ли полиция? Ти май си там. Какво на черното там? А чакай! Това е странно. Има нещо. Брат, ама не, нищо не се чува. Пич, какво стана? Може, той може да не е там, а да се телепортира там. И брат, спряха да... Ето ги, живи са. Там са. Сега светят. Разбрах, просто фенера е бил на там, а не към нас, затова не сме ги виждали. Сега спря! А не. Просто сега се връщат. Те се връщат сега. Връщат се. Мале, посрещам се. Бата ми става за да За тях! за тях. Имаше нещо за тях. Третото нещо! Да, виждам го третото. Омага, виждам третото. Чай. Треперя ли, бе? А? Не знам. Имаше някой трето нещо за... След нещо се мърда там. Почвам вече да... Чакай. Да се тръгвам.
излязох там в гората. Ще тръгна. Брато ме пак. Пак да. Това е страшно. Точно. Това не е страшно. Моля ме. Май вали се. Чакай. Какво?